Здравейте всички, аз съм Dragon BG и днес пак ще правя клип на Minecraft и ще бъде на Hide and Seek. Надявам се да ви хареса клипа и да започваме. Както и е. Аз както изглежда съм Crafting Table, затова да се скрия... Къде да се скрия обаче? О, тук не е, защото тук все пак е стая и във всяка стая има Crafting Table. Но... да видим. Не... Е тук. Не, изобщо. Някъде където е нормално да има крафтинг тейбъл, например. Фак. Всеки момент ще умра. Е, тук ще скрия. Надолу. Е, тук е нормално вече. Тук е нормално. Мисля, че станах солидно блокче. Да, станах солидно блокче, мисля. Добре. Сега да видя дали Сейкът ще ме намери. Леле. Не мисля малко се разходя. The fuck? Губиш ли, бе? Сериозно губиш ли? Май станах... Не. Никъде не умрял, тъй че. Макар че бяхме повече хайдас, тъй че. Губиш ли, бе? Уф. Лил Суелт... Да. Едва ли Сейкът ще набира. Още един кът мине. И да, не е честно. И честно е. Разкарайте се от кръвалището ми. No, get out of my place. Това е английски сервер. Мисля, никой изобщо няма ни разбере, че сме плеери. Не, изобщо няма разбере човек. Както и да е... Не, да крафта нещо става. Ще вас чупя. Щупих го. Да. Ама не съм сигурно още тук. Както и да е... Ето. Помага ми чувство, че съм затворен. Така че ако то скочи... Да, ти ще бъда затворен. Паси тъпия сика. Никой не е вълн сега. Ще бъде дълго. Някой да чу това? Някой да чу това? Не, ти беше мега яко. Тупика сика. Те са пика сика. Добре, това беше тъп. Някак сте. Странно. И тут аз направо се разхождам. Тя просто нищо може да направи. Какво? Tom Dragon that just pulls whole noobish. Tom Dragon that just pulls whole noobish.
Това не го разбрах, но мисля, че както и да е. Много сега станах ли? Чай. Добре, сега съм солид блок. А това се разходя. Пистъл. Не, аз се разходя, това пистъл. Ще я убия, ако ми се изпече. Или тя ми не ще убие. Се разходя, защото... Какъв е смисъл да оставам? Ох, че ме стисна. Не ме стах. Я стахвам ти. What the fuck? Да тръгне... Ох, ето. О, я не, аз скажа, че може да е опасно. Вау. Бе, тук се скрия някъде. Не е затвора тук обаче. Е тук, перфектното място. Охо. Скучно остана на човека. Вече има и втори сикър. Уху! Та ни печелим, бе. Какъв е смисъл, ни печелим? Еми, дай малко попробвам или да се печелим. What the fuck? Не, да се печеля малко. Да. Аз ще отида да убия сикър. Да, явно. Но и хора, ще се върнем след малко. Тъй сега. Здравейте, пак се върнахме. Този път съм някаква наковалня. И не знам защо играем в една и съща карта. Но просто другите карти не са свободни. И както и да е. Да намерим някакво скривалище, защото този сикър може този път да е по-различни. Нали? Накъде. Това е Lady What the fuck? Козета. Кой би служил на коваля в козета? Аз да съм идиот. Тук. Тук ще е добре. Мисля, че ще стане. Или... Ете. Що не става, бе? Ето става. Да, ще стане. Не. Така станах солидно блокче. Седят. Да. Така, поне мога самата. Къде ли е Сика в този момент? Или още не е пуснат? Не знам. Но да не е пак същия Сика. Не мисля, че е същия. Не е същият. Аз си остана на същото място и ще си държа меча. Омага. Това е малко недуб. Нали? Не е чак толкова. Там сикрите трябваше вече стана два, баба. Не, май ме прецака. Не. Animal Village. What the fuck? Но не станаха три сика. Ох, ти ще е гадно. Ето ги! Добре. Пет сика.
Помага, аз ако остана единствения, ще ме биха. Piece of shit! Не, молята, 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 молята! Ох, молята. Как ме мина, как ме мина. Но това беше мига яко. Това беше просто мига яко. Как ме пропусна? Аз съм непобедим. Ама не съм. Така. Лак. Изобщо някой ще ме провали да потърси тук или нещо. Някой вече го убих. Вие искате, че аз да остана единствения. Хайде. Да. Сега ще стане. Бас. Айде, точно бе. Седи нота. Piece of shit, piece of shit, piece of shit. Пропусна ме пак. Не. Благодаря ти. В че място изобщо не е безопасно. Ох, ако то ще проявява навсякъде. Няма. Мъка, че ти хайде, да видим, че по-бързо да се надявам. Какво подявалите? Махни се! Омага! Олеле! Сърцето! Как ме мина този човек? Баси! Това не е смешно, защото станах ми 3 хайда. Фак! Пак ме мина. Много се дразя, като се доближават до мен и мислят, че ще проверят, тук ще ме намерят, но подминават. Това е гадно. Не. Добре. Окей. Ага. Не. Fuck. Son of a bitch! Fuck! Wow. Dobar si lagao. Не, никой зад меня има. Защото има лаг. И тук се скрия. Не, няма лаг. Странно. Не? Омага, как оцелях си нямила идея всъщност. И тук се скрия. И тук. Омага 36. 37 секунди. 34. Оле, ще успея ли, бе? Дали ще успея? Всеки момент чувства, че времето. Първо се изкифа. Само не знам как става той. Значи, аз го цепя. Те двамата ме гледат и продължават да ме гледат. Аз съм поня, почти го бях убил. Махнах се и те не ме видяха. И добре, времето те или иначе свършва. Странно. Така че да се поразходим, което ще... Да, ето свърши времето. Явно ни починим. What? You just got all... Fuck. Аха. Кой е победителят? Аха. Окей. Надявам се да ви е харесало видеото. Не забравяйте да лайквате. Да, дай да субскрайбвате. И да, пак
казвам, пишете каква игра искате да играя, защото мисля, че да играя на игра сте двама шпиони да... И добре, доскоро... Да, доскоро.